започнах с самата материя по изборите да се интересувам. Това беше някъде от края на август. Ние нямаме нормални условия за първо за тренировки. Стадиона, значи за леката атлетика, тартана, не знам от кога наистина е накъсан и на това дирже. Може би разбрах, че от доста време, но не са предприети никакви мерки. С министър Неков говорих миналата или по-миналата седмица беше, срещата се даже в София. Значи там е една проста процедура, която никой до сега не е направил. Наредба N, едно, мисля, че беше, записал съм сега. По принцип трябва да има идеен проект с количествена сметка и изчисление каква настилка трябва да бъде този, колко дълга трябва да бъде настилката за тартана. И знам, че изчисленията, които в инвесторите са ги правили, но така и стоят там, в понеделно ще ги взема, са за тартана и за настилката, която трябва да се направи отдолу, за мога той да се положи, са около близо 600 000 лева. Което аз не мога да кажа дали е толкова, трябва просто да го взема оттам и да го проверя, да го дам на специалистите да го проверят. До края на ноември трябва да се попълни тази форма, да се предаде в Министерството на спорта и физическото възпитание и за следващата година те ще ни кажат, примерно в началото на годината, след като сме кандидатствали, нали, колко могат да ни финансират, колко общината трябва да поеме. Също с министър Цветанов говорих за миналия ден, двата дена като беше и той каза, той аз сега разбрах, че е леко атлет и човека каза, абсолютно всичко ще направя да помогна търно да си има ти нормална тартанова настил. Да ви кажа за футбола, нали, моите идеи и проучвания какви са. Първо, стадиона ни, това осветление, което е старото, тези пилони трябва да се махнат, да се направят на скраб, да се предадат за скраб. Парите, които се вземат от там, с част от общински средства, да се направи ново модерно осветление. Значи с господин Зеленков сме говорили. Има възможност, което наистина е по-економично, по-евтено. И той има решение специално за нашия стадион, тъй като е правил на няколко вече стадионно осветление. Тъй като тези стълбови са наистина стари амортизирани, може да стане наистина беля с тях. Но ние нямаме тренировъчни игрища. Освен Юнак, както знаете, там има един проект, европейски проект за втория етап. Той започва от следващата година, мисля, че беше май или юни. Но преди да тръгне проекта, спечеля изборите, първо трябва да направим обсъждане за старото военно училище. Защо трябва да се направи обсъждане? Тъй като има един проект от 2010 година за старото военно училище, който на мен лично и на много хора не ни харесва. Значи следил съм една рубрика в Ятра днес, миналата година, до март месец, може би беше тази година, с мнение на гражданите, най-вече архитекти, вътре имаше инженери, строителни и отделно гражданите, какво трябва да се случи в старото военно училище. Значи ние първо в Велико Търно нямаме площадно пространство и знаете колко е неудобно затварянето на главната улица за различни мероприятия. Нямаме пешеходна зона. Старото военно училище за мен трябва да си е точно това ларго на Велико Търно, което липсва, а наистина стадиони, тренировъчни игрища, те трябва да са изместени в покрайнините, не на града, но имаме такива възможности, които даже за първо време са съвсем така малко средства могат да се ремонтират и има въпрос, може да се решат нещата, нали? Говоря за спортното училище, вчера бях на стадиона, видях го на подирже. Другото тренировъчно игрище, което е предвидено от общината до сега, това е до спортния диспансер, блока и спортния диспансер, вътре където са боклуците от строително-ремонтните работи на инвеститорите, които построиха тези блокове. Там е проведена процедура, която за мен е процедура не е изпълнена до край, тъй като договора на инвеститора, който е от Плевен, не мога да ви кажа фирмата, но съм го проучил, е в Хоризонт, да, точно така беше, е до края на месец август той да представи инвестиционния проект или работния проект за тренировъчното игрище. Долу обаче направят паркинг, което няма нищо лошо да има паркинг, тъй като Търно знаете, че е град с много трудни улици за движение, организация на движението и най-вече за паркирането. И би било добре да има един паркинг там, нямам нищо против, но в крайна сметка той не си изпълнил задължението да се представи проекта по договора. Така че влизането ни в общината след изборите, този договор по принцип, ако той не е изпълнен, защото аз не мога да кажа за тези два месеца дали го е представил или как са оформени документи, но това юристи ще кажат. Той трябва да се прекрати договора, да се обяви нова процедура, която наистина е
Следващия проблем започва един пак дълъг период. В рамките на 2 месеца мисля, че ще се намери инвеститор, който да инвестира в това игрище. Другото игрище, както ви казах, е спортното училище. Терена, гледах с нощи, значи терена за първо време трябва да се навлажни, да има дъждове, за да може той да се валира с валяк, тъй като имам доста неравни участъци. Там липсва една ограда, която ограда не е кой знае колко средства, според мен, като я гледа, с един бордюр да се дигнат мрежи. И имаме едни седалки, които са от аудиовизуалния спектакъл, ако някой ги помни, старите седалки, металните с пластмасовите 400 места са. Тези седалки са прибрани в... Те са амфитеатрално, както те, само че са по 400 седалки са такива. В един склад в военното училище са прибрани, когато ги махнахме от окръжния съвет, бяха точно в градинката, и могат да се поставят там за трибуна. След това трябва да се направи измерване на игрището, да се преместят вратите, където трябва да бъдат, и да се предвиди осветление. Говорихме с директорката на спортното училище преди седмица с нея също. Така че този терен е приоритетен на общината, да бъде направен първо той. Преди евентуално да почнат някакви евентуално разкопки, те наречени, в старото военно училище. Значи моето мнение, това, което чух и разбрах още от разговорите на дискусията, която е била в футбола, кога ме беше запознал, че Кърв, някой казах, ние ще спрем проекта. Значи това да спреш европейски пари, които идват в града ни, просто е пощунство. Но наистина трябва да се види проекта по какъв начин ще бъде изпълнен, откъде ще започне. Дали първо ние можем винаги да го забавим, едно започване да стартираме проекта, при условие, че нямаме тренировъчно игрище за футбол, докато ние си свършим нашата работа, аз в това игрище горе виждам някъде в рамките на 2 месеца, то се приведе в някакъв вид и нормален за тренировки. Откъде ще дойдат средствата, ще го попитате. Значи средствата трябва да дойдат изключително от бюджета на общината. Те трябва да се планират за следващата година, за 2012 година, тъй като за тази година, до 2011, ние нямаме предвидени пари в бюджета за нито една спортна площадка, която да се ремонтира. И най-вече от инвестиционната програма, говоря за частта приватизация, там на година са порядъка на 2 до 4 милиона влизат от продажба на общински сгради и имущества, които са, за да могат тези средства, част от тях, с решение на Общинския съвет, да се направят, нали, сериозни изчисления за този стадион и да се инвестират в него. Казах ви за тренировъчното игрище, една по-дълга перспектива във времето. Леденик игрището, което има доста средства, които трябва да се вложат в него. Там също с Министерството на спорта и физическото възпитание, мисля, че не мисля, там сме говорили също за него, но наистина инвестициите, които трябва да се направят от него, трябва да се кандидатстват по проекти. Аз го виждам в рамките на 2-3 години там да наистина да има игрище. Специално ви казах за стадиона, значи започнал е ремонт, нали, на седалките, видях до къде са стигнали и преди той бях бил пак тук на едно мероприятие. Тартана също. И вече сега другите неща, които са специално за футбола, аз се надявам от вас да ги получа. Но срещите, които трябва да са с ръководителите на различни спортове, които са в момента, трябва да продължат и след изборите. Значи това всичкото в момента, което се прави, не само, че бих казал предизборно, това е всички колеги от кандидати за кметове да се запознаят първо с реалната обстановка на спорта, въпреки че всички знаем, че тя е много зле, и да започнат наистина едни по-адекватни действия. И моята така програма, аз като човек, който наистина обичам всяко едно нещо да го изкарвам до край, е да работя с всички вас. Ако трябва един или два пъти в месеца, на 2 месеца един път, ние да имаме някакви редовни, регулярни спирки с всички вас, за да може всеки да се поставя проблемите и на момента, който може да се решава, другото да се планира във времето.